Здравейте хора, аз съм Мартин и днеска започвам да снимам клипове на Subway Surf. Да, ще снимам и на Minecraft, но обаче не знам дали ще започна да снимам клипове на FIFA, но обаче както и да е. И сега тук се казва как да играем. Аз съм я играл. Опа! Ох, майко. Това беше малко екстремно. Стил Индиана Джонс. И така много ще се гордея от вас, ако тези клипове продължават да са подкрепяни. Абонирайте се и това общо ще искам от вас. Така. Оп. Оп. Опа. Оп. Оп. Вземем той. Качваме се тук. Завиваме така. От тук така. Тук така. Тук така, така. И двете ги взе. Ура! О! Ето тук е живот. Так. Малко. Ужас! Трябваше да скоча и да забия наляво. Ама качихме ранг. Какви идваш? Не го ща. Мен. Такъв нов герой. Select. Колектор. Но ето. И така. В тази поредица искам да съберем всичките герои. Абонирайте се. Ако не ви е харесало, палец надолу, ако ви хареса, палец нагоре. За мен палец нагоре не се брои, палец надолу не се брои. Просто се шегувам с вас. Това е ваше решение, не е мое. Оп. Така. Екстремист. Опа. За къде забърза? Опа, за къде? Кой те гони? Оп, оп, оп. Оп, оп. Ход. Как го спечелих? Много ми е странно, що ми го видях. Ай, както и да е. Ох, майко. Ох, майко, ох. Две кутии. Еми, вече се обърках, но две кутии, това е добре. И това е добре. Така, да започнем отново. Някакво. Да имаме. Така, още 3 шапки и ще вземем жената. Тази, която е до този момък за женене. Което... Дубъл коин! What? Какво е това? Виж тук какво чова.
Извинете хора за това, просто баща ми дойде и без да иска да умря. Баща ми дойде, но това няма нищо. Това да го сложа така. И да ви кажа, че нищо не спечелих кутия. Тук го говорих с баща ми. Абе, общо звето. Важното е, че клип има. Тази кутия дойде много рано, според мен. Не! Защо се права на нинджа? Три сърфа. Ау, да. Сега ще го мина. Ще го мина! Можем го! Ще го направим! Като Чоко Парляка HD. Можем го! Ще го направим! Можем! Опа! А така, коинс. Не! Както и да е. Как ще да спъркам. Стигде. Още едно. Не! Ужас! Защо така да е? Сега ще играя с него, защото има Фейсбук. И сега се връщам. Хора, вижте. Вижте кое спечелих. Така. От приятелите от Фейсбука. Get. Ключ! Кое имам? Поле това. Това за клипче ли е? Няма нищо. Имаме още два ключа. Много добре. Така, още една спечелихме. Хайде, до теб. Трачи и нищо. Сеглек, Дино! Не ще ги пазя. Ужас. Ох, майко. Но какво няма? Так. Това беше яко. Так. Волшебната кутия. Вземах волшебната кутия на алгебра. Дай. Интересно, бонта си интересно, Ще е много слаби. Вече съм долу неприятел. Даскалото. Ще го мина даш. Опа.
много пачки. Как ги правят тези работи опасни. Тя. Ключовете, да ви кажа, че ги събирам. Като кажа ключ, още един ключ. И си минах рекорд. Минах така Мария. Майката на... Кой е на първо място? Алекс. После Христо. Гален, Джесика. Да. Поне си минах рекорд. Минавам. И теб те минавам. Пак те минавам. Ох, майко, ще си мина рекорда. Като за мен тук горе. Ох. Така, клипа ще е още 5 игри. След клипа ще е достатъчно. Вече знам как ще се казва заглавието. Така. Той беше яко. Ох, как забрах! И това ще е за клипа, хора. Дано да съм ви харесал. Аз бях Мартин. До скоро!